Здравейте, Music Space TV. Аз съм Гери Турийска. При мен е Сашо от Last Hope. Добър ден. Добър ден. Какво носиш? Носа новото DVD на Last Hope, всъщност първото DVD на Last Hope. Това е причината да се срещнем днес. Разкажи ми как стигнахте до тази идея да направите DVD? Ами идеята не помня точно как стигнахме. Предполагам, един ден решихме, че трябва да се направи нещо такова. Всъщност винаги сме искали да запишем и заснемем някой наш концерт и съответно да покажем на хората, които не са били на концерт на Last Hope или въобще на български хардкор концерт, за какво и да реч, както се казва. В продължение на 2 години го подготвихме това въпросното DVD, в което също не само концерт, има много други материали, има филм за групата и много неща. Колко песни включва? Самия концерт включва 15 прачета видеоверсията на концерта, а всъщност в това DVD е включен и бонус аудиодиск също с аудиоварианта на концерт, който съдържа още малко прачета. Иначе, както казах, вътре има документален филм за историята на групата, има всичките клипове, които сме правили и още много архивни кадри и така нататък. Обложката е страхотна, кой работи по нея? Обложката е правена от един латиноамериканец, Леонардо Гонзалес се казва той. Всъщност това е заигравка с една... То даже не е наш дизайн, това е така наречен рип-офф на една обложка на Пантера, много култова, Vulgar Display of Power. И преди много години един друг агент, Дуит от Integrity, от американската група Integrity, направи един дизайн за наша фанелка с точно тази обложка и игра на думи Vulgar Display of Power. И това стана една от най-популярните ни фанелки и не само в България, а даже много повече на Запад, където сме правили турнета и винаги тази фанелка е правила в начинащи хора, винаги се продава супер много навсякъде. И решихме да използваме същото нещо за това DVD, защото реално това един вид представя групата не най-добре, но е нещо като емблема на групата за последните години. И я прерисувахме наново и така нататък, един вид кавър на старо наше нещо и от чега се получи това нещо.